Не случайно много пъти съм ви връщал към учебниците на КГБ. Как се прави компромат. Значи той така трябва да се направи, че този, който го чете, Владо, да се отврати от себе си, докато го чете. Толкова трябва да бъде гаден и лъжлив. Така трябва да бъде направен. Тези хора си измислят, легендират си. Това не случайно са деца, не случайно са възпитани в такива семейства. Измислят си легенда, като на всеки разузнавач. Така повярват в легендата, че са такива, разследващи или едикви си. Те си вярват, разбирате ли? Те вече си вярват, че са такива. Те забравили всичко друго. Те вече вярват, че са там такива борци. И това е много тежък синдром. Много добро настроение съм, като ви гледах.